Здравейте, почитатели на Балансирано и вкусно! Днес ще ви покажа едно, не знам как да го нарека, едно видео, което е пряко свързано с храната и спорта. И за това искам да му обърна доста голямо внимание, тъй като го смятам за изключително важно и мисля, че трябва да му се обърне специално внимание. Както направих преди време едно видео за нискокалорично протеиново барче, което не беше нито нискокалорично, нито протеиново, сега ще направя същата реакция и на това видео, като предварително искам да кажа няколко неща. На първо място, по никакъв начин не искам да обиждам начина, по който изглеждат участниците в това видео. Всеки има право да изглежда както намери за добре. Но има един голям проблем пред бодипозитивите и възгледите. И това е, че все повече започва да се промотира именно това, което е рационализация на хора, които не умеят, нямат знанията, нямат волята и решителността да предприемат крачката и да променят тялото си, така че не да изглежда по-добре. Тук не говоря въобще за изглеждане, за визия и така нататък. Тук говоря за физическо здраве. Поред Световната здравна организация, наднорменото тегло е болест. А над 60% от българите са с наднормено тегло, което означава, че са болни. Нежеланието и неумението да се борим с тази болест е именно причината, поради която се измислят тези възгледи. Че трябва да обичаш себе си такъв какъвто си, че това как изглеждаш не определя това какъв човек си. Да, всичко това е вярно и можеш да изглеждаш както искаш, но нежеланието да се бориш с болест е изключително токсично не само за хората, които го правят, но и за обществото като цяло. Насажда се едно мнение, че това е нещо прекрасно, че това не носи никакви негативи, което е абсолютно невярно. Най-малкото защото ежедневните съвсем обикновени неща, като качване на стълби, чистене в къщи, носене на малко по-тежки торби, е причина тези хора да се задъхват и да изпитват сериозен дискомфорт при изпълняването на някакви елементарни ежедневни задължения. Сега ще се появят много хора, които ще кажат: да, ама те са здрави. Не са здрави. Ако на един такъв човек му направите пълна кръвна картина с изследвания за хормони, ще ви падне шапката колко лоши могат да бъдат изследванията на един такъв човек. И въпреки, че той в момента се чувства добре, не изпитва кой знае какви затруднения, болестите, които наднорменото тегло може да причини, са толкова много, че ще ми трябва 5-часово видео само за да ви изброя нещата, които може да се докарате от наднорменото тегло. Затова много трябва да се внимава в този подход и оневиняването на хора, които с цел, въпреки че преди 100% съм убеден, че тези жени са се опитвали да отслабнат по всевъзможни начини, диети, спорт, някои от тях казват, че не обича спорта, но това не е извинение да се тъпчеш, защото тези жени със сигурност се тъпчат, а аз изключително много не одобрявам тъпкането с излишни калории, с нещо, което храни не тялото ти, а храни мозъка ни. Това е изключително вредно и със сигурност не подкрепям това нещо. Така че, стига съм говорил, нека видим и видеото. Здравейте на всички! Намираме се в хотел Марнела, София, и в тази зала след малко ще посрещнем 8 момичета, готови да грабнат титлата Miss Plus Size България. Мога да ви уверя, че те са готови на всичко да прегазят конкуренцията. Аз съм Фенелин и съм готов да сложим началото на едно реалити, което ще се помни дълго. Започва Miss Plus Size. Няма да коментирам поведението на този младеж. Изключително нелепо. Време е да посрещнем първият ни участник, който пристига директно от Габрово. Директно от Габрово! Той пристига от Габрово! Вау! Здравейте, аз съм Ваня. Това е моята фаворитка. Я Великова, на 34 години съм и съм от Габрово. През 2020 година станах интернет звезда. За мен всеки казва, че съм скандална и ми... Скандална съм си. Това е положението. Името ми все повече започва да фигурира в интернет. Хора, това, че се говори и ви се подиграват в интернет, не означава, че сте скандални. Това означава нещо съвсем друго, което... Повечето хора ме свързват с това, че сама започвам да се поставям филърите в устните. Нещо, за което хората учат с години,
в медицински университети и специализират, дрън-дрън-дрън, тя решава да го направи сама. Ето първото малоумно решение, което тази жена е взела. Всъщност, това не е първото, това е поредното малоумно решение, което тя е взела, да си поставя и филърите сама. Защо не? Мисля да си направя сам ринопластика, защото нещо носа ми не ме кефи, има един чук. Горе-долу така ми звучат нещата. Всъщност, моят живот е много по-интересен. Преди 15 години разбрах, че съм осиновена. Нейният живот е много по-интересен от това да си слага филърите сама, тя е осиновена. Почнах да водя дела, да разкривам тайната на осиновяването си. И ето, че точно декември месец 2019 открих моите корени, открих, че имам двама братя. Да, това е супер. Но не е нещо, което би трябвало да го размахваш по телевизия или в интернет. Аби, момиче, кой ти купува тия коли? Ими, сега ще ви отговоря, господа, сама се ги купувам. Bitches in your face! Имам собствен бизнес, салон за красота, който нарекох Клеопатра. Добре! Надявам се не слага филъри в този салон за красота. Получавах много така странни коментари. Че устата ми приличат на джапанка. Не думай. На гол охлю. Бях женена 13 години, но съпруга ми избяга с друга жена в чужбина. Може ли такова нещо? В момента обръщам внимание на музиката, занимавам се повече с музика и в момента имам така покани за участие, повечето в страната, но повечето в чужбина. Има покани за участие, повечето в страната, но повечето са в чужбина. Да, преди няколко месеца ми се обадя за си ме поздрави лично, така че мисля, че съм на правилния път. Да, абсолютно. Защо ги карат в папа мобил, повярвайте? Не! Това папа... Напишете долу в коментарите, това папа мобил ли е? Добре дошла, казвам на Ваня. Здравейте. Как пътува от Габрово до София? Добре. Далечно разстояние на какво си готова в Miss Plus Size? Далечно разстояние на какво си готова в Miss Plus Size? Да дойда от Габрово, брат. Еми, за много неща съм готова. За да се забавляваш или да спечелиш? И двете. Нямам търпение да запознае с втората ни участничка. Аз също. Да. Това нетърпение струи от него. Нямам търпение да те запозная със следващия участник. Толкова съм ентусиазиран. What the fuck? Здравейте, аз съм Олита Николова, на 37 години в град София. Имам собствен бизнес в сферата на еротичното бельо и то за Макси и Полкави дами. Тинеджерските години бях доста палова. Тогава всички мои съученички ги търсеше любовта, аз обичах да лодувам. Значи, тя била палава, но всички нейни съученички ги тресе любовта и тя искала да се забавлява. Ти си била като останалите. Ебен по любов нищо не можа да ме спре. Но за мое огромно съжаление, не друго, съдбата ни раздели. След починал в катастрофа. Във всички предавания, във всички реалити предавания, които съм виждал до сега, собствените трагедии и хората, които играят жертви, абсолютно винаги печелят. Така че аз залагам на това момиче, че тя ще спечели. Не може да кажеш толкова лично и съкровено нещо в това предаване. Просто не е приемливо, хора. Преди 5 години спечелих дело с платени заплати. От тогава си казах, че никога повече няма да търпа незаслужено отношение. Абсолютно право е това момиче. Точно така трябва да се процедира с скапаняците и абсолютно подкрепям нейното решение да напусне и да основе нещо свое и да осъди хората, които са се държали като боклуци.
През 2016 година започвах да изпитвам интерес към маси и еротично бельо. И тогава реших да направя бизнес в областта. Всяка една жена, независимо от формите си, може да бъде секси. Подкрепям това, момиче. Кефи ме наистина. Искам да помогна на всички маси жени да се чувстват обичани и желани такива каквито са. Вече не я подкрепям. Разбирам хората, които не искат да спортуват. Окей, съм с това. Спорта не е за всеки. Сестра ми дори е един от хората, които просто не обичат да спортуват, бе. Не е тяхното. Аз съм тотално окей с това. Но това пред фитнеса... Не. Това не. И оттам с остапа мобила пристигаме тук. А това може би е каляска. Оли е нашият втори участник. Виждам, че е доста развълнувана. Здрасти. Здравейте. Какви са емоциите в момента? Много от тях, да. Личите, че си доста развълнувана. Това е Ваня и вече нямам търпение да ви запознае с третият ни участник. Ох, това е. Значи аз може да съм абсолютен тъпанар и бастун пред камера, но това момче е... Ако аз съм тука, то е... Е тука. Значи, вижда, че е много развълнува на нейното лице е така. Мисъл, как разбра? Най-тежко приех развода на моите родители. Бях... Ето отново развода на родителите и си използвал като кос. Преди 7 години очите ми се сблъскаха с много неприятна вест. За мой много близък приятел от детството, който е загинал в много нелеп инцидент. Тогава реших да пиша. Не стане ли вечер, в небето се взирах. Ето отново си използва това нещо за състрадание. И като цяло по кофти начин ми се струва, че се използва въобще в българското общество и не само между другото. Това съм го виждал и в различни реалити формати в щатите, където използват сълзливите си истории. Не, че не са кофти, не, че не са тъжни, но хора, не дейте. Спираме с папа мобила. А на момчето от лимузината не му дават да си движи главата ли? Казваме добре дошла и на Силвия, която пътува от Пловдив. Здравейте, много ми е приятно да бъда тук. На нас също не... А защо по дяволите не им дадат по един стол да седнат е вати? Като наказани ли са там, те да знам. Здравейте, много приятно, но виждам, че си леко притеснена. Малко, но ще го променим. Надявам се да се отпуснеш и да живееш всичко така както трябва. Обаче, за всеки един от участниците водещия е супер предубеден. Той я вижда, тази притеснена. А ти си много притеснена, аз те виждам, че си много притеснена, но дано се отпуснеш, брат. Като малка бях много затворена и срамежлива дете, което беше подложено на много подигравки. Помня как в трети клас, в двора на училището, един момчета от съседния клас ме обградиха и ми счупиха телефона. След това се срещнах с моите прекрасни приятелки, които ми помогнаха да се изправя с високо вдигната глава срещу нападките и да добия увереност. Между другото, това наистина е сериозен проблем. На мен също ми се е случвало, както знаете, аз също бях доста пълничък като малък и ми се е случвало да ме тормозят именно заради теглото ми, за това как изглеждам, че съм по-дебел, бил съм шишко, бил съм прасе и какво ли още не. И не пожелавам на нито едно детенце да изпада в такава ситуация. Като това много лесно може да се предотврати и то е именно когато родителите имат осъзнатост в това по какъв начин се хранят самите те и как хранят децата си. Защото когато съм бил малък, говоря до 4, 5, 6 годишна възраст, аз съм бил доста слабичко дете, но след като баба ми и дядо ми са започнали да ме гледат, аз си спомням, че започнах да ям пържени картофи, да пия шипков мармалад с 3 тона захар вътре, непрекъснато фили с мас. Тогава нямаше... Всъщност имаше масло, но ядяхме доста мас, заради това, че аз произхождам от не чак толкова заможно семейство и доста често си хапвахме фили с мас. А отгоре какво има? Салам. А отгоре кашкавал. И какво може да направи едно такова детенце? Хапва си всички тези неща, хапва си и фили с мет и масло, които бяха уникално вкусни, брат ми. Много често пиях и компот.
Ако обичате компот, харесайте това видео и коментирайте кой е любимия ви компот. Та, всичко това може да се предотврати на ранна детска възраст и това нещо да не се случва. На това предаване, която е една моя много любима жена. Мисъс България 2007 година. Мариана Маринова. Здравейте! Ако си спомням правилно, тази жена беше водеща по телевизията, но не мога да се сетя на кое предаване. Напишете долу в коментарите, ако си спомням. Казвам се Мариана Маринова и съм носителка на титлата Мисис България от далечната 2007 година. И после се напомпах. Затова съм изключително щастлива, че ще имам възможността да се включа в проект като Мис Плюс Сайз. И се надявам да докажем наистина, че красотата няма форми. Красотата няма форми, затова сложих 600 кубика силикон, направих си операция на носа, на скулите, на брадичката, сложих си хиалурон в устните и в лицето, но красотата няма форми. И много се надявам заедно с вас да покажем, че красотата наистина няма форма. Започваме с първият ни подарък. Това е една детокс програма. Представете си да направите къща от карти. И слагате карта по карта по карта по карта и точно когато трябва да сложите на върха двете карти и всичко се срутва, брат. Не може до сега да обясняваш как красотата няма форма, няма не знам си какво си и първото нещо, което да направиш е да им подариш детокс чай за отслабване. Слушам и не вярвам на очите си. Ето го нашия подарък за вас. Между другото... Бих искал и аз да получа такъв чай, така че моля някой, ако има връзка с производителите на този уникален чай, моля ви, обадете ми се. Ще ви рекламирам. Тук пише a weight loss. Тоест очакваме да загубите някакви килограми, не знам. Който отслабне най-много, губи право да участва в предаването. Вие сте макси модели, но нека загубите няколко килограма, за да не сте никакви модели. Следващите 10 дни ваш дом ще бъде хотел Маринела. Надявам се да се насладите на престоя в този прекрасен хотел. Добре, защо просто не бяхте казали в началото? Това е реклама на хотел Маринела. И просто ще има някакъв конкурс за нещо си там и ще пият чай. Както и на 6-звездното обслужване тук. А хотела не е 6 звезди, съжалявам. Сега е време да изграем една игра, която ще определи коя с коя ще бъде в стая. Нека видим играта. О, каква игра! Те са сложили листчета и сега ще ги изтеглят, леле! Къси ти ли си, брат? Ето е моята фаворитка. Радвам се, че съм сама в стая. Не за дълго, бейби. Така, натам видеото не е интересно и искам да завърша с няколко неща. Всичко това е страхотно. Пожеланията за body positivity са супер. Само, че трябва да се разбере нещо и то е, че наднорменото тегло е проблем и въпреки, че много хора казват, че се чувстват добре, повярвайте ми, те със сигурност не знаят какво е да се чувстваш още по-добре. Спомням си, когато свалих 10 кг, това беше преди около година и отидох да играя за пръв път в футбол. От 82 кг бях 72, 10 кг разлика. При тези момичета няма да окажат кой знае колко голямо значение, защото те са наистина доста пълни и няма да усетят чак толкова осезаемо, но аз се чувствах като пеперуда. Можех да тичам още 2 часа, а преди това завивах като трамвай петица. Просто беше изключително гадно. Често ме съпътстваха и контузии, именно заради по-високото ми тегло и недостатъчно добрите ми сухожилия и стави. Тези хора не предполагат какво изпускат, когато могат да се насладят на едно наистина здравословно състояние и съм абсолютно сигурен, че нито един от кръвните или хормоналните показатели на тези жени не са в норма, което за краткосрочен период може да се окаже не чак толкова лошо, но в дългосрочен период те със сигурност скъсяват дължината на живота си и освен, че скъсяват дължината на живота си, правят остатъка от него доста по-труден и изпълнен с всякакви проблеми. Затова обичайте си такива каквито сте,
но направете всичко, което ви е по силите, за да бъдете една по-добра версия на себе си и да бъдете по-здрави. Защото това е нещото, което си пожелаваме на всички празници, Коледа, Нова година, рожден ден, винаги да бъдем живи и здрави. С такова телосложение, с толкова висок процент подкожни мазнини, това не е възможно или поне е в много-много редки изключения. Това беше от мен, благодаря ви, че гледахте, чао и до следващата рецепта.